През ноември 2012 година клиника Бургас Дент, град Бургас, отбеляза своята първа годишнина, но името на доктор София Буджева, управител и собственик на клиниката, е години преди тази дата популярно сред бургазлии. Нашата клиника Бургас Дент е създадена на 11 ноември 2011 година. Тя е наследник на дентален кабинет доктор Буджева, кабинет с 28 годишна практика. Нашата цел е не да лекуваме зъби, а да лекуваме хора. Привърженици сме на холистичната медицина, където човек не е сбор от органи, а едно цяло и е необходимо да бъде възприеман като такъв. Тук към всеки прекрачал прага пациент се отнасяме така, както бихме искали да се отнасят с нас. Дори най-малкият проблем на пациента за нас е от голямо значение и ги отстраняваме на време и качествено. Не случайно логото ни представлява зъбче в сърце, а слоганът ни е защото усмивката има значение. Усмивката за всеки човек е неговата визитна картичка, а хубавата усмивка е наше професионално призвание. Името на доктор Буджева е авторитетно и респектиращо и сред най-сериозните медицински дентални кръгове у нас. На официална церемония доктор Буджева получи престижното отличие лекар по дентална медицина за 2011 година за град Бургас, а през 2012 година и приза менеджер на дентална практика в конкурса Менеджер на годината, което признание е Оскара в денталната медицина. Ето какво споделя за доктор София Буджева, една от най-дългогодишните й колежки. Аз работя с доктор Буджева от 15 години. Свидетел съм на нейното професионално и личностно израстване. Заедно извървяхме дълъг път. Аз научих много неща от нея. Мога да кажа, че това е човекът, който е не само нашия шеф, тя е наш приятел, винаги откликва на нашите проблеми и е готова да ни помогне с каквото може. Днес ние имаме тази прекрасна клиника, която е не просто нашето работно място, това е нашия дом, защото ние прекарваме основната част от времето си тук. Но смятам, че не това е най-важното. Най-важното в тази клиника сме ние хората, прекрасният екип, който сме създали и отношенията, които сме изградили помежду си. В нашата клиника се отделя специално внимание на профилактиката. Според едно национално проучване в България, заболеваемостта на зъбите и венците при българина е изключително обезпокоителна. Всеки четвърти 18 годишен младеж е с един изваден постоянен зъб. Всяко 6 годишно дете има минимум 4 кариеса. Устната хигиена на българина е на средно ниво, като основната причина за това е липсата на разяснителни кампании и липсата на образователни програми. Затова в дентална клиника Бургас Дент на всеки пациент подробно се разяснява начина на миене и поддържане на зъбите и устната лигавица. Периодично обявяваме безплатни прегледи за малки и големи. Всеки наш пациент в месеца, в който е рожденник, получава 50% отстъпка от дължимата сума за почистване на зъбен камък. В началото на декември 2012 година на клиниката бе връчен и сертификат по ISO 9001-2008. Най-често се сблъскваме с хирургични проблеми, с всеки ден поне правим по някаква екстракция на зъб, с кариесология, лекуваме кариесите на хората, както и неговите усложнения, извършваме коренови лечения, приготвяме и изпиляваме зъбите за коронки, заедно с зъботехниците изработваме мостови протези, цели, частични протези.
В клиниката разполагаме с най-модерната техника, разполагаме с дигитален рентген, с различни видове микромотори и ендомотори, с които ни помагат всекидневно в нашата работа. Последната ни придобивка е високоенергиен лазер, което прави преживяването при нас максимално безболезнено. За нашите малки пациенти сме подготвили един специален детски кабинет, където заедно с Мечо Пух и неговите приятели се грижим за профилактиката и лечението на детските зъбки. Заедно с нашият стол с уши обгрижваме децата и им показваме как трябва да се грижат за своите зъбки. Всяко дете, което прекрачи прага на този кабинет, в края на лечението получава подарък, а в края на цялостното лечение получава грамота и медал. С всички тези подаръци ние целим да образоваме децата как да се справят с миенето и профилактиката на своите зъбки. Името на дентална клиника Бургас Дент с управител доктор София Буджева и в бъдеще време ще се свързва с хубавите думички превенция, профилактика, безплатни програми и възможности за реализирането им, безрезервна професионална грижа и безкомпромисно качество в денталните услуги. Дентална клиника Бургас Дент, град Бургас, защото усмивката има значение.